Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа каква е правилната стойка на как трябва да държим правилно зирве 1 и зирве Pro Max. Ето, приятели, нека да започнем с зирве 1. Най-важното, което е винаги дръжаме долу-горе по средата. Ето, така, по този начин. Аз така си ги спирам, за да не се клатят. Ето, занулявам плавно, както винаги съм казал, над колана. Ето, веднага си дава посока. Виж. Това е правилната стойка. Ето. Плавно, над колана. Гледай. Веднага си очертава стената. Ето. Гледай. Плавно, над колана. В момента сме вътре. Гледай. Ей, къде си е стената. Гледай. Излизам. Веднага ми показва какво. Обърни се назад. Ето. Не стискаш много дръжките, съвсем леко над колана. Веднага ти дава посока. Ето. Зирве 1. Този нека сега ще ви покажа и с зирве Pro Max. Ето. Зирве Pro Max на 4 мода работи. Много високочастотно. Ето. Злато, сребро, бронз и кухини. Така да си го закача. Ето. Пак. Паща си ги по средата. Ето. Плавно, над колана. Веднага дава посока. Това е правилното. Някои хора казват, ами той ги управлява с китка, с това, ти няма как да ги управляваш. Ето, гледай. Веднага си дава посока. Какво да направиш? Гледай. Там се сочи. И да подскачаш, и какво да правиш, няма да не можеш. Гледай. Винаги там си дава. Това е правилно. Когато ги държиш прямо, сега има някои ги държат и е така. Ето как ще покаже. Мъчи се, ама няма как. Гледай. Или пък е така. Правилното е това. Не ти играят много лактите, не ти играят много китките. Зануляваш над колана. Гледай. Дава ли си я стената? Вътре ли съм? Ето да кажат после нещо. Гледай, вътре. Стена. Пак съм вътре. Гледай. Много стена. Излизам. Даваме посока. Ето, пак показвам от близък план. Ето. И малко по-раздалечен, защото, например, когато минем на цветен метал, да може да си направи спокойно удар в гърдите. Ето. Виж. Е така. Гледай. Не е така близко. Когато е така близко, как ще направи? Гледай. Няма. Ето. Плавно, над колана. Е така. Да си прави удар в гърдите. Виж. Дава си посока. Там също засечи. Ето. Това беше, приятели. До следващия клип. Чао!